Бо, це все в сенситині. Іване! Іване! Какво е това чудо сега? Уж до Easy Credit го пратих за пари за терасата. Аз мога да обясня. А, Easy Credit. Всеки, който вземе кредит до 5 септември, може да спечели една от 30 електрически тротинетки. Като тази. Easy Credit. Добри заеми, добри подаръци.